И ето, времето е супер неприятно. Много дъжд. И се чудим каква тъпотия да измислим. И какво да правим, ще си чоплим колите. Новост. Нов вид аварийни. Двоен сигнал. И другото нещо, което е много интересно, и мога да си кодираме с скенера. Предните мигачи светят заедно с габарита. Много приятно. Не е нужно да сваляме крушките на габаритите, че за да ни светят само мигачите.